السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Aisha разияллаху таала анха има една традиция, че този маят, който е човек, който е починал, ако 100 човека ще се молят за него и ще се молят за него, тогава Бог ще приеме техна молитва. Има и традиция, че когато хората хвалиха на един човек, който беше починал, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той ще получи рая. А днес аз мислих, ще се молим две невидими джанази и няколко другите традиции и няколко неща от думи от обещания Масия алейхиссалату вассалам ще разказвам. И след това ще разказвам за тези двама човека. И традициите от пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тази тема и другите думи не мога да ги разказвам, защото този човек, който е служил на джамата, и който прекарал своя живот с преданността и който беше винаги подчиняваше на халифа, и ще рецитираме неговия, ще се молим джаназа намаз. И толкова писма и други неща получих за него, че нямам време за другите неща, само няколко неща и една пета избрах, която ще ви разказвам. И тези случки, това за един човек, който дал своя живот на Бога, и така и за и членовете на обещания Масия алейхиссалату вассалам, за далечните хора и за членовете на джамата. Те ще дадат напътствие с различните начини и ние трябва да ги подчиняваме. Както ви знаете, че в предишните дни господин Сайбзада Мирза Гулам Ахмад Сахиб, синът на Хазрат Сахиб Иза Азиз Ахмад Сахиб разияллаху таала анху, той е починал. 78 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той
починал заради сърдечен удар. Той беше болен за сърдечния проблем, но той беше в дома, когато той получил сърдечен удар и там той почина. Господин Мирза Гулам Ахмад Сахиб, той е прав внук на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Хазрат Мирза Султан Ахмад Сахиб, който най-големия син на обещания Масия, той беше неговия внук. Хазрат Мирза Азиз Ахмад Сахиб разияллаху таала анху, той беше неговия син. Хазрат Мир Мухаммад Исаак Сахиб, неговия внук беше. Той беше мъж на съпруг на моята сестра. Неговата майка Сайб Мирза Насира Бегам беше най-голямата дъщеря на Мир Исмаил Сахиб. Не мога да разказвам всичките членове на семейството, но каквото е много важно нещо, те са техните атрибути, които ще ви разказвам. Той служеше на религия и дал своя живот на религия. Въпреки че беше много болен и големия брат починал няколко дни преди, когато аз казах, че вие сте назряла, той с много добър начин започна своята работа, идваше в офиса и така и отиваше в другите програми. Преди един ден от смъртта си беше програма в Мадрасатул Хифз. Там трябваше да даде награди, там той отиде и след това отиде в програма на Худамул Ахмадия. В деня на когато той е починал, много хора, той отишъл пъти в много къщи и отиде да гледа на болните и 5 молитви той се моли в джамия. За неговия живот, като служи на джамата и на Бога. Май 1962 година, когато извършил MA Political Science от Government College Lahore, и след това той дал изпити за Public Service Commission и той беше успешен и той самия каза на мен, че аз дадох този изпит, че хората казаха, че той е много твърд, много е силен изпит и като светските неща след успехите аз да дам моя живот на Бога, да не казват хората, че аз нямам възможността да отивам на другите места и тогава съм дошъл тук. Той не служи, не взел работа пари държава, той дал своя живот на Бога. 1962 година той дал своя живот на Бога. И втория халиф, като менеджинг едитор за съписание Review of Religion Равва, каза, ти ще работиш там. И втория халиф също каза на него, че светските учението си взел, сега трябва да четеш религиозното учение. И Сейяд Мир Дауд Ахмад Сахиб, той е хадис и другите религиозни неща учи. Той беше едитор за Review of Religion и той беше учил на него. Той е първо име Мирза Саид Ахмад. След това втория халиф каза, че неговата майка каза, че той нарекал на него Мирза Гулам Ахмад. Тя чела някаква разказ в книгата на обещания Масия. Той каза, че неговото име да стане Мирза Гулам Ахмад. Мирза Саид Ахмад, неговия брат от първата майка, който починал, той беше дошъл тук в Великобритания. Той беше учил с другите. Втория халиф също каза,
че Мирза Азиз Ахмед Сахиб, ако ще променим името, той трябва да бъде спокоен. Муслим Мауд Разилата му каза, че ние ще нарекем такава име. Ще харесва неговата баща също. Тогава той дал неговото име Мирза Гулам Ахмед. И също каза, и ние ще казваме на него Ахмед, защото обещания Масия алейхиссалату не е починал и то е много трудно, че аз да му казвам нарекам Гулам Ахмед. През 1962 година той се омъжи с моята сестра. Той има 3 синове и 2 дъщери. 2 синове са те. Един е Назар Талим, Мирза Фазл Сахиб, Мирза Насер Инам е тук принципал за университета на Ахмадия Джамаат в Великобритания. Мирза Асан Ахмед е в Америка. Той работи там. Той също служи на джамаата там. Той е в национална амла като сектори мал за финансови работи и така и той е афсар джалсагай също. Неговата дъщеря Абдул Нури Амтул Али Захра Мир, тя е жена на синът на Мирза Масуд Ахмед Сахиб. Той също е дал своя живот. Той е Назар Сехет. Тя е неговата съпруга. Мирза Гулам Ахмед Сахиб като Назар Талим той работи. Additional Назар Ислам Шах той работи 23 години. Като Назар Диван той работи. Докато той не беше Назар Аля, той работеше като Назар Диван. 1996 година до 2008 година. Маджлис Кар Пардас член 2012 година до 2018 година. След смъртта на Мирза Хуршид Ахмед Сахиб, той стана Назар Аля и Мурмаким и Садър Анджуман Ахмадия. Той служи така. Преди това в 4-тия халиф много пъти той като Назар Аля Каим Месен Назар Аля Мир Муками той беше и така и той беше член на Маджлис Вакф Джадид. До 2016 до 2018 година той беше президент на Маджлис Вакф Джадид в Ансарулла. Той в Амла беше като кядат. Той беше съдър за Найб Сафе Дом и след това като съдър Ансарулла до 2004 до 2009 година като съдър Ансарулла Пакистан служи в Худамул Ахмадия. Като мотумем в различните места той работи, като Найб съдър също Худамул Ахмадия работи. И така той стана съдър Худамул Ахмадия Марказия 75 година до 79 година. Като едитор Review of Religion след Мир Дауд Ахмед Сахиб той стана. Като приват секретар на 3-тия халиф той служи. Той беше президент за Khilafat Library, Baitul Ilm Society, the President Fazl Umar Foundation. Той беше директор. И така и в годишно събрание той много години служил, докато бяха годишни събрания в Рава, като Найб Афсар Джалса Салана и Назим Мехнат той работеше. Той много трудна работа. И такива хора работят там, които са на Ахмади, които нанбай и готвят хляби. И те не са възпитавани хора. И то е много трудна работа в годишно събрание с благословието на Бога. Той е служил с много добър начин
в Табаркат кмети той беше председател. Регистър Раваят Сахаба за тази комисия той беше член. Маджлис Ифта той беше член. Тарих Ахмадия комисия той беше член. Секретари Хилафат кмети, Нигран, Managing Director Ширикатул Исламия и много други работи с Низарат. Той работеше в тези комисии също. 1989 година той и Мирза Хуршид Ахмад Сахиб и двама други работници под 298 те бяха затворници заради Аллах. 28 май 2010 година, когато много мъченици станаха, Ахмади починаха в атентат в Лахор, когато Назир Алла изпрати една комисия веднага за помагане на Лахор джамаат и да се срещне с фамилиите на мъчениците. Той беше амир, Мирза Гулам Ахмад Сахиб. Той беше амир за тази комисия. Мъчениците отидоха, изпратиха на тях в болници. Той пристигна в Лахор. 2 седмици той остана в Лахор и той самия служи там. В Дазвика те отидоха и с много труд и те свършиха всичките работи. И също наблюдаваха на ранените хора и отидоха при фамилиите на мъчениците. Джамията Дару Зикър. Същия ден беше иджлас замла и новия мир избраха. Магриб Иша там се молиха. Хората да имат кураж, че след тази атентат няма да изоставим нашата джамия празна. И там, когато той отиде в болница и гвърнер Салман Тасир дошъл там, той също каза съболезнование. Мирза Гулам Ахмад Сахиб каза на него, че нападаха заради това, че против джамаат Ахмадия хората много говорят и публикуват книги като гвърнер. Това е вашето задължение да обръщате внимание към това. И така и Субай Вазир Джавед Майкъл, министър, който беше, той също беше там. Там Мирза Гулам с много кураж каза на него, че вие сте дошли за... Ние сме благодарени, но трябва да е ясно, че ние не мислим, че ние сме ние сме мусулмани и ние сме неверници. Той каза, че аз съм министър за човешките права, за това съм дошъл. Той каза на него, че трябва да говорите в кабина и това, който има враждебността срещу джамата, трябва да свърши това. Това обръща неговото внимание към задълженията му, но ние се обръщаме винаги към своя Бог. И той ще поправи тези неща, иншаллах таала. 29 и 30 май, където той прави прес конференс. И в 2 June програмата Point Black от 11 часа до 12 часа той участва. Swiss National TV, BBC, Voice of America и Sahara TV Channel 5 и Dunia TV. Той е дал интервю. И след това до 12 юните бяха там и след това върнаха обратно. С ясни думите казаха, че ние сме мусулманин. Никой не може да вземе тази титла, че ние сме мусулманин от нас. Четвъртия халиф в своя проповед чел своя сън, че и каза, той разказа за него,
четвъртия халиф, аз мислих, че аз повече трябва да работя. През нощта гледах на Мирза Гулам Ахмед, господин Мирза Гулам Ахмед. Винаги той посветваше с много добър начин. Четвъртия халиф каза за Корана също. Той посвети и на мен, че аз да пиша тълкувание след тафсир си, аз трябва да преведа самия. Той каза, че алхамдулилlah, Бог ми е дал, аз преведех Корана и много неща тълкувах там. И след това той дълг сън има за сватбе и за работата на момчета, как да работим в съня. Мирза Гулам Ахмед посветил на четвъртия халиф, че вие така може да помогнете. В едно писмо четвъртия халиф написал на него, че мой любим Ахмед, нека Бог да е с теб, асаламу алейкум. Аз се молих за вас, че вие имате проблеми, че вие имате истината в своята природа и който има тези атрибути, Бог няма да остави такъв човек. Нека винаги Бог да бъде с вас и да ви даде спокойствие на сърцето. И така в друго писмо той каза, аз винаги помня на вас в моите молитви, че вие сте помощници на мой в религията. Нека винаги Бог да бъде с вас, да ви даде здраве и спокойствие. Няма да имате проблеми никога. И писа, че помнете мен също в своите молитви. Аз имам желание, че нека много бързо хората да приемат Ахмадия джамаат. И след това каза, че МТА излъчва в цели свет. Сега изпратете много хубави програми, че да има всякъде светлина и да дявол да изчезва в Рамазан месец. Неговата жена Амтул Кудус Саиба, тя казва, че когато втория халиф беше болен, през нощта той отиваше там и работеше преди да той прави сватба и така. И в времето на третия халиф, Рахматуллах таала, той беше свързан с халифа. Халиф уповаваше на него, в него. През 1974 година, много дни, много дълго време, денонощно той работи с него и Мирза Хуршид Ахмед Сахиб също. Нямаше позволение да се връщат от дома. 1973 и 1974 година, особено и след това, когато той стана председател на Худам Ахмадия, той работеше с халифа. Много дълго време не се връщаше дома. Сутрин отиваше на работа и 10 часа през нощта се връщаше. Третия халиф Рахматуллах дал титла на него в едно събрание на младите момчета, когато той помоли, че Хазур ще рецитира ахед. Третия халиф каза, че ти трябва да рецитираш. И така той дал заповед и така също Хазур рецитира сред него. Това договор за момчета. Мирза Хуршид Ахмед Сахиб, когато той почина, аз разказах, че четвъртия халиф каза, че вие двама се много са свързани с мен и те са преданост да работят с всеки халиф. Той каза, той не пише своето име. Аз не рецитирах неговото име, само Мирза Хуршид Ахмед рецитира. Мирза Гулам Ахмад Сахиб и Мирза Хуршид Ахмед, четвъртия халиф, каза, че те са любими на всеки халиф и винаги
са свързани с него и когато неговата пръстен изчезна, той също търси този пръстен. Преди той казваше, че четвъртия халиф каза на мен Ахмад и след това каза Хуршид, че те са двама са моите любими хора, те са свързани много силно с мен и са свързани с всеки халиф. И след това неговата жена каза, че през нощта той се молеше в Навафил, толкова плачеше, че цялата къща звучеше неговия звук за пророк саллаллаху алейхи ва саллям, за Масих мауд саллаллаху алейхи ва саллям, за халифа, за джамата, за родители, за роднини, за жена, за децата. Той се молеше и рецитираше много пъти стихове на сура Фатиха през тези нафил намаз за своите. Той беше свързан с родителите и с братия, но беше справедлив със своите. Той свърза своята жена с семейството си и той беше справедлив човек в тези връзки за роднини. Ако някой даваше малка нещо на него, той благодареше на него подарък за този подарък, въпреки че беше малък подарък. Една атрибут беше каквато работа дадохме на него, докато не свършеше, той нямаше спокойствие. Той имаше много знание, той помнеше нещата, традиция или връзка. Той винаги помнеше тези неща. Тя каза, че аз се желаех да правим разходки. Нямахме много пари. Той отиваше с мен за разходката. За екскурзия също. Неговата жена, моята сестра, жена на Абдулманан каза, в сънята я гледа. Абдурахман Анвар Сахиб гледа в съня, че там има роза, в където има много хубави съветия. Това стана наистина много изистина стана за този сън. Най-първо той даваше чанда, данъка закат, след това той харчеше в дома. Тия също от нашата майка, която имаше пари, от баща и майка. Първо те дадоха васият и джайдад и саджайдад. Каквото имаше пари, той даваше по пътя на Бога. И след това каза на мен, че аз дадох тези пари по пътя на Бога. И така той дал от моето имущество. Аз нямах проблеми за това. Той дал чанда за моето имущество, за децата. Той правил къщи и също дал васият за тези къщи. Винаги тези братия написаха, аз също гледах, винаги бяха заедно. Наша сестра Мирза, жена на Мирза Дауд Ахмад Сахиб, Ахмад Хуршид, ако гледах, че винаги те са двама, аз мислех, че има проблем за джамата. Двама отиват заедно там. Във всичките проблеми с много кураж и с знание той работеше. Подчиняваше на халифа, той беше дошъл тук в годишно събрание. Аз му казах, вземе и няколко нещо. И той каза, че Азур каза, сега той след това взел нещо в своята ръце, вървейки. Преди няколко години казах, че е Назран да отиват в различните джамати и да разказват асаламу алейкум, но всяка къща. Той трябваше да отиде в Синд. Неговата жена каза, че когато той се върна, той беше като куц. Той каза, че падна една стълба, когато отиде в Фазли Умар Хоспитал. Там беше неговата
чупена част беше от крака. Там беше чупена крака му и рана беше там. Аз питах, че ти нямаш чувстваше болка. Той каза, че чувствах болка, но защото беше трябва да се съобщавам съобщението на халифа всяка къща, затова през тези 11 дни работих и свърших своята работа. Неговия син, големия син, пише, че когато присели четвъртия халиф, си касетите най-първо дойдоха при него. Той се събираше на всичките и ние слушахме така худба и след това, когато МТ е дошъл, той правеше ние да слушим проповеди на халифа и той казва, че всеки член трябва да слушат работниците в дома и извън. Той също казваше, те също да слушат, там имаше телевизия за тях. Когато той отиде в Лахор, неговия син пише, когато той отиде в Миоспитал, там много хора бяха и хората питаха пари, искаха пари. Той каза на висок глас, че всяка работа Садър Амдия ще прави, ние ще докарваме джаназе там и ако някой иска да вземе в своята село, има позволение него. Така имаше спокойствие там за хората. Той иде на всеки ранен човек и иде в къщите на мъчениците, изпрати храна там за храна. Ако нямаше да работи, там имаше новини, че някои хора от държава, някои хора са след него. И това беше съобщението на агенциите и ще нападат на него. И казахме, ти трябва да върнеш обратно. Но втория петък той отиде там. Той е там рецитирал джума, води джума там, че хората да имат кураж. Той помагаше на бедните, помагаше на своите приятели. Неговия приятел от детството. Той работеше като строител. Той помагаше на него. Когато почина, той помагаше на неговите деца. Когато арестуваха на него, защото там беше истима за Худам Ахмедия и Мирза Хуршид Ахмед беше Назир Мума, той не беше там. От Рава, той беше неговия каим макам. Мисля каза на него, че затворите истима. Той каза, че вие дадохте позволение ние да правим и сега трябва да напишете, ние ще затворим. Той каза, че на изуст има този заповед. Той каза, няма да подчиняваме на изуст. Вечера до Мирза Хуршид Ахмед дойде. Той същия отговор даде, както ви казах. Той отиде в затвора и арестуваха на него и той отиде в затвора за няколко дни. Неговата дъщеря казва, че нашия баща винаги опитваше да помага на халифа. Един път, че моя баща много болка каза за мен за молитва. Аз не знаех, че какво има, но това чувствах, че от халифа не е доволен от него и така неговия баща много плачеше пред Бога и това действа на моето сърце и също плачех пред Бога и се молих. И когато четвъртия халиф приселил, тогава неговата майка Насира Бегам Сайба беше много болна и строго болна беше. И същата нощ, когато присели, че може би тя ще почине, но той беше много заед с джамата и за приселване, затова не можеше да отиде до стаята на майка си и така работеше само за джамата.
И така с мен в времето на петия халиф той беше починяваш винаги на мен. Той каза на своя син, че ти не гледаш, че как Бог помага на петия халиф. Неговия син пише, винаги събуждаше за нас за молитва, но в последните така болка той казваше, че той беше много мирен с нас. Всичките писма, които той от майка и на неговата жена, всичките писма той сложеше в един файл и той даде на тях на децата. Каза, че трябва да пазите тези писмата. Те са много скъпи писма. Мирза Анас Ахмад Сахиб разказва, че когато почина, аз гледах в съня, че брат Хуршид и Мирза Гулам Ахмад почина. Те се срещат с пророк саллаллаху алейхи ва саллям и с обещания Масих алейхи салам. Аз също желаях, че аз да имам среща така. Аз казах, че моя Бог каза, че ела ти също. Тогава аз казах, ела напред. Аз имах много стара връзка с Мирза Гулам Ахмад. Той ние беше, когато гледах, че колко е набожен човек, аз също се смувах, че нека Бог да ми даде така да служа на религия. Ако беше ядосен с мен, винаги първо той прощаваше на мен. И така и за неговите молитви той каза, когато гледах, че той така плачейки се молеше пред Бога, че аз се гордех. Много умен и длъжник, петте молитви се молеше в джамия, помагаше на бедните и харчеше всичките неща по пътя на Бога. Чодри Хамидулла Сахиб също пише, че той беше много умен и разумен човек. Много пъти, че когато той решаваше нещо, всичките бяха съгласни с него. Той знаеше литературата на историята на джамата. Той винаги подчиняваше, помагаше на джамата. В 74-та година той помага на третия халиф и в неговите, когато е дошъл в Европа, той също беше се състоял, така и той беше член за Худам Алемдия, когато дойде в Европа. Каркун Акрам Сахиб от Кадиян, той пише, и когато казах Мирза Хуршид Ахмад Сахиб, той с много болка, че в Кадиян да се молиш за мен и казва и на другите набожни хора да се молят, защото след Мирза Хуршид Ахмад съм мисля, че съм сам и да служа на джамата, както джамат иска, и така той казваше на другите да се молят за мен. Когато отиваше в Кадиян, отиваше в семействата на дървешите и така и сираците и жените на дървешан, той помагаше на тях. Той имаше много знание. Отивайки в Кадиян, Акрам Сахиб пише, къде се молеше обещания Масих алейхи салам, там той се молеше навафил намаз и посъветваше се на мен, че вие сте късметливи, че вие живеете тук, затова много трябваше да молите тук. Като председател на Худам Алемдия, той много служи навсякъде. Той имаше връзка с всичките членове на Худам. Един път той имаше програма в Синд. Имаше такави места, където кола не мотише. Там в джунглите пеша той
отиде и така той имаше връзка с младите момчета. Те помнят тези неща до сега. Асфандияр Муниф Сахиб инчарж об история, като за историята беше той много помагаше. Той беше член на комисия. С много дълбоко той гледаше написаната история и така с много добър начин посветваше и напътстваше на нас джамати за джамата случките. Той знаеше дълбоко тези случки. Той каза, че когато назряла стана, аз отидох при него в стая. Той седна на стола на Назир. Мирза Мухаммадин Насай пише, Ришна Назир Славшад, Талимул Коран, че той плачеше, той се молеше с много преданост. Каза за мен, че вие трябва да се молите за мен. Захид Курайша пише, когато беше председател на Худам Лемдия, Кайд Худам Лемдия каза, че аз отида при него за една работа. Отидох в офиса в Еване Мамуд, дадох файла на него. Беше много топло време. Когато взех нещата, той каза, че дали си обядвал. Аз каза, че сега ще обядвам в Дарузяфът. Той каза, не, ти е с мен, седни тук, сега ще ядем заедно. Той мисли, че ние ще ядем тук в Ванемаму. След това той излизна на Сикър, каза, че седни с мен. Колело, така ние отидохме. Аз казах, че отидохме Дарузяфът, той каза, не седни при мен. В топло време така отидохме в къщи, там ядохме, обядвахме храна. Във всеки служител той имаше много силна връзка, когато беше председател на Худам Лемдия. Доктор Абдусалам каза, че много неща учихме от него. Той работеше с много дълбок начин. Султан му беше Сахиб, лекар пише. 84-та година, който дадохме апил в Върховния съд. Мия Ахмед Сахиб беше председател за тази работа. Аз помня, че Мирза, където аз играех, той отиде до Чурва Иван Мамуд, че има книги в Лахор. Трябва да докарваме тези книги от тук, от библиотека. Вие сте длъжник за това. И тези книги там те казаха по телефона. И той работеше с труд, изкарваше тези книги от библиотека. Не само каза тези нами, самия той идваше там, стоейки и седейки, той работеше. Винаги помагаше на сираците. И той каза, че днес една жена, Бушра Сайба, живееше в Рабатия дойде. Тя беше болна с захар и блъд прешър, високия кръв. Каза, че за тем пише, че тя започна да плача. Тя каза, наистина, доктор, аз сега захар е добър. Но онези, които дадоха пари за мен за този лек, Мирза Хуршид Ахмед и Мирза Гулам Ахмед, те двама починаха. Аз казах спокойствие, джамаат ще помага на него. Но тя много помнеше на него и плачеше. Атаул Муджиб Рашид Сахиб имам Масджид Фазл пише. В края на 73-та година, когато треветия халиф изпрати сред
каза на мен, че ти си председател на Худам Лембия. Мирза Гулам Асад беше наиб садър, че той имаше много опит. Аз взех на него като наиб садър. Мирза Гулам Асад за своето знание и той беше много по-голям от мен, но когато стана наиб садър, заместник садър, председател, той с много преданост и смирение работеше, подчиняваше на мен и не показваше, че той е голям и синьор от мен. Шахид Абас от Малайзия. 2005 година правих бейт. Отидох да гледам центъра на джамата в офисите. Там Мирза Гулам идваше с молим каза Даниел Сайф на мен, че той е много близкият роднина на халифа. Ще разказвам на него да се молите. Аз казах, че ако шия станаха Ахмади, да се молите за мен. Той прегърна на мен и взе моето ръце с много силно каза. Да не ви разказвам един човек, когато аз казвам той да се моли за мен, питах него, той отговори, той е нашия халиф. Да ще пишете на халифа, той да се моли за вас. Но Ахмади каза, в халифа, който обич гледах в неговото очи за халифа, това беше един много силна знак за мен и аз винаги ще помня тези неща. Анджум Парвез в арабски текст тук пише, Чоди Мохамед Али Сайф каза, един ден през деня, когато беше много топло, Мия търсеше един човек, който трябва да работи, че на кого трябва търсете. Той каза, че аз дадох лекарство на него, той не е правилно лекарство. Аз търся на него, че по правилно лекарство трябва да му дам. И сега опитвам и търся на него, той не се срещнах с него. И така всичките задължения, които от джамата бяха на него, с много добър начин той работеше. Много случки са написани. Работниците в офисите те казват, с много добър начин обич работихме с него. И хората бедни имаха проблеми, той помагаше на винаги и решаваше техните проблеми и много помагаше на хората. Той имаше такава атрибути, че винаги знаеше дълбоко нещата. И след това веднага той работеше, както преди ви казах, че веднага той работеше и подчиняваше. И така един път някои млади момчета бяха в офисе преди смъртта му. Работниците там, които за защита, те и биха на тях. Те дойдоха и някой беше ранен. Той каза, че ти отиде ли в болницата? Каза не. Първо отивай в болницата и когато ще отворим офиса и ще работят всички неща, които дали той е длъжник, той ще бъде наказан. И той каза, че първо отидете в болницата и да се лекувате там. Икбал Башир, господин, той каза, в диван, когато стана нази диван, Мия Гулам, и беше много малко работници там, само двама човека бяха. Когато повече работа имаше,
Много пъти така Мия Голям се седнах с нас и той работеше се за почтата с нас. Риаз Махмуд Бajwa Сахиб, Раби, той каза, че един седнах в офиса и Мия Сахиб се строг ми каза, аз не, това беше не чудо за мен. През нощта някой дошли на моята врата, отворих, Мия Сахиб седна там и судих. Той каза, че в офиса строг начин говорих с него и искам прошка от вас. Той каза, че аз не мислих, че той така ще отнася. От тогава и така и другия работник също каза, че след това беше строг с мен, след това искал прошка от мен. Някой писал, че той със строг начин отнася с мен. Аз прави истихфар в дома и някой дошъл на врата, дойде на врата, когато отворих врата, гледах, Мия Голям стоял там. Той каза, че аз с много строг начин отнасях към теб и сега искам прошка от теб. И така той седна в кола и се върна дома. Мубашир Ясев, аз бях редактор за списание Халид и Мамуд Халид взех интервю. Той каза, когато Мия Ахмад Сахиб беше председател, той беше назмяла за търбити клас. Когато завърши този клас, бюджет няколко малки монети бяха харчени повече. Той каза, че това няма да бъде позволено. Аз казах, той няколко само стотинки са повече. Това не е голяма сума. Ако вие няма да дадете, аз ще харча от моя джоб. Това не е от джоба, истината е това. Искам да ви казвам, че когато харчете парите на джамата, много добър начин да харчете и да подчинявате на системата на джамата. Ако повече желаеше, преди трябваше да вземеш позволение, след това трябваше да харчиш. Той Бангали Сахиб казваше, това беше позволено на мен, то така той посветви на мен. С халифата имаше много силна връзка. В комисията ЕФТА за закат говориха. Ифтаха започна една репорт за коне. Аз казах, не така. Пак гледате това. Трябва да мислите за тези неща. Много комисията много говориха и не можаха да решаваха. И той стана председател. И всичките улема дойдоха, че те да разказват нещо друго, нещо. Той слуша. Башир Ясев каза, с много строг начин да каза, когато халиф е решил, че защо ние мислим за това, че може би ще има и той изоставил всичките техните неща, не гледаш колко е голям учен и какво казва той. В история и за традициите на джамата той беше енциклопедия за историята на джамата, където той пишеше живота на обещания Месия Расулулlah. Той се обръщаше към мен с много добър начин и той знаеше много неща. И така и за местата в Кадиян той знаеше всичките места много добре. Ако не казваше в Кадиян, покажете на нас историчните места. С много радост той показваше. Един път той беше болен и в крака имаше болка, но не показа тези неща и вземе кай хора, той така показваше.
когато трябваше да качи стълба, тогава той каза, че аз не мога да скачам стълбите, защото съм болен. И тогава ние се срамувахме, защо дадохме болка на него. И така. Има много други случки и нещата, където изпратихме него за джамата, той не гледа, че какви проблеми има по пътя. Един път за програма джамата, те имаха кафка, той отиде за решение и пътя беше много развален на трактор или тралер, Мирза Хуршиман, Мирза Ахмад Сахиб, дома. Те се качиха с мисионерите седнаха, там беше място, че трали не можеше да върви там. Там пеша вървяха и постигнаха в село. Там в джамията решаваха проблем и се молиха. И хората, че от дълго те пеша дойдоха и от много години, които те имаха проблем, с благословието на Бога това беше решен заради техните ятви и молитви. Има много случки и разкази. Няколко нямам време да разказвам всички тези неща. Обич с работниците отнася с много добър начин. Винаги гледаше техните неща. Заместник Нази Талим пише, ако пари за няколко студент, че халиф не е решил заради няколко, когато казваше, то дайте тази новина, че халиф е решил да дадем пари на вас, това е радостна новина. Ако не е решено това нещо, тогава ние трябва да дадем от нас. Зафар Сахиб пише, то е същата разказ, когато той имаше болен, той не дал внимание към болка на краката си. Слим Сайб също пише, когато беше приват секретар на третия халиф, когато имаше много почта, казва, целият стаф трябва да вземете почта на едно място и така разделяте. И той също вземете почта. Ние повече почта взехме като приват секретар, давайки и дадохме отговори на тази почта. Той имаше много добър начин за драфтинг, пишеше много добър начин и пишеше писмото. Както казах, че много добър начин той пишеше писма. Мукатем Алсани там работник пише. Ние написаме история за Техрик Джадид, че за ятва, за финансова ятва, много грешки и когато правихме финала тази книга, Вакил Мал каза, че дайте това на Мия Ахмад, той да гледа, тези да няма грешки повече, че много работа беше. Аз дадох на Мия Ахмад, те са повече от 200 страници, 4-5 дни, може би ще има спокойствие. Преди другия ден там беше, че той е поправил грешките. През нощта той, читайки, поправи тези грешки. До сутрин той завърши своята работа. Това е един пример за всеки работник. Той беше председател Маджлис Карбардас. Там също много дълбок начин гледаше нещата. Когато той е Назир Славшад Муками Самила Захиса пише,
един ден каза, че всички фамилии, които живеят тук, да правиш, че колко фамилии живеят тук, когато дадох имената, той отиде в всяка фамилия, че той каза, че вашия мъж е в работи за религия. Ако вие имате някакви проблеми, кажете директно на мен. Халилур Рахман Саб тук има Каркун. Той казва, че Чодри Мухаммад Али Сахиб написах неговата книга и показах тази книга, когато стана финал при него. Той е питал, имаш проблем? Аз с друга, че моята майка има операция. Аз само така казах. Той каза, колко пари искаш? Той извадил пари и каза, че аз казах 7000 рупии дайте на мен. И когато ще имам пари, но той от своите пари дал, че ще се моля, това не е проблем за теб, че вземи тези пари. Ако искаш повече пари, ела при мен и да нямаш страх от мен. И така и Хафасай пише, с халифа имаше той много силна връзка. Той показва се тази връзка на всеки момент. Когато стана Назиряла в Анджуман, в събранието за Анджуман, най-първо той каза, преди всичките назиран в събранието, да не казвате, че аз да ви помогна, че вие ще помогнете на мен, защото халиф е дал този пост на мен, но аз се нуждая в вашите молитви, защото то е много трудно да взема места в краката на някои набожни хора. Като Назир Диван, той стана Назиряла, неговия работник пише, преди да отиде в офиса, той е дошъл при нас и каза, че искам отида в друга фирма. И ние започваме да плачем, ние казахме ние съм. Останете тук или да вземете на нас също там. Това усмихва и каза, че аз не мога да ви вземем. Аз отивам там заради заповеда на халифа. След няколко дни отиде при своя Бог, нека Бог да увеличава неговото място в рая. Той отиде там, където всеки човек ще отиде, но късметливи са онези хора, които заради Бога дават и прекарват своя живот. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да продължават да вършат неговите добрини. И всичките вакфи на зиндги и дръжните хора, те също трябва, както той е с преданността и прекарал своя живот заради Бога и работил, нека другите също така да работят, нека Бог да им помага, нека Бог да благослови, нека Бог на джамата добри и които да дадат такива служеници, които са смирение и преданност да работят. Второ джаназе Мулкума Дивано Худ Сайба, госпожа, 26 януари 47 годишна беше, инна лилляхи ва инна илайхи раджиун, тя почина. Тя беше високо кръвно и инфекция в корема и след операция в една след седмица тя почина. Дълго време тя беше болна, 15 години, когато неговите бъбръци изоставиха да работят. Но въпреки това, когато тя стана Ахмади, на време се молеше молитва и винаги се молеше таджуд намаз
и винаги рецитираше Корана. Тя стана Ахмади от християнството. До 2004 година тя стана мусулманка и след това винаги се молеше и рецитираше Корана и се молеше тахаджуд намаз. Тя знаеше това, че състоянието на мусулмана не е правилно сега. Затова първо тя приела исляма, след това тя стана Ахмади мусулманска жена. За предсказанието на пророк саллаллаху алейхи ва саллям за крайното време тя търси истината. Затова тя влиза в Ахмадия джамаат. Когато тя чувстваше, тя ще има получи смърт, когато тя приела исляма, тя знаеше, тя ще получи смърт. Нейните лекари казаха, когато тя има среща с Бога, тя диша отново. Тя също имаше хепатитис Б, но след бейт Бог е лекувал на нея. Това беше чудо. Тя разказваше това чудо, лек, който беше с чудо, и разказваше с роднините си. Две пъти тя дойде при мен, се срещна с много преданост, тя се срещна с мен. Ами се каза, че преди няколко месеца отидох при нея, че тя готви храна. Казах, защо ти храна? Тя каза, първи път тя си представител на халифа, затова си дошъл при мен. Винаги тя гледаше амтия в дома си. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и да прощава на нея. Желание, което тя имаше, че нейната фамилия да стане Ахмадия мусулман. Нека Бог да приема нейните молитви. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر